Номер 2. Рекламна табела от 90-те. Оставаме на темата "Следи върху дървета". В центъра на града, в близост до фонтана, се намира следващият ни обект. Това е рекламна табела, враснала се в ствола на стар чинар. Надписът вече е нечетим, но на по-стари снимки се забелязват остатъци от букви. При попълване на липсващите звена с малко повече фантазия може да бъде възстановена предполагаема дума Change. Това звучи правдоподобно. Табелата може да бъде датирана към началото на 90-те години на 20 век. Тогава мургавите ченчаджии по улиците на Варна от времето на социализма бяха успешно заменени от полулегални бюра за обмен на валута, които се срещаха на всеки ъгъл. Доказателство. Степента на врастване на табелата предполага период от 34 до 37 години. Надписът е от самозалепващо се фолио, което започва да се използва в рекламния бизнес именно в началото на 90-те. Заключение. Без да е водена някаква статистика, но може би Варна е била с най-много чейндж бюра на глава от населението през 90-те години на 20 век. За локацията получихте достатъчно указания.